То ми е станало с мишката, неки други цвета показва вече. А! Ко царе хостве? Аз не ми е заредило, бе. Аз не ми е заредило. Добре. Стой. Стойте. Добре, айде. Вижте каква ми е целта да направя. Стойте. Нали виждате това, да? Искам да го дължи не така. Добре. Стой. Добре, на три. Едно, две, три. Това беше ужасно. Ти дори не ме оцели. Давайте пак. Удри по монстра, оцелихме го. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Криеница. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете лайк бутона и се абонирайте, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. Освен това, днес от 16.00 съм наживо във Facebook страницата ми, към която линк ще има долу в описанието. А сега, приятно гледане! О, не! Аз търся! Две еднакви момичета и... Ей, това тука! Лилавкото. Охо! Ето го! Ето го първия! Нахрасте! Умри, бе! Хоч си искаш да отида някъде, ма забравих къде. Не! Така се виждам. Мъртъв! Скът скача, бъдъра. Тук някой ходи. Е, домата! Къде отиде тази домата? Куче! Монстре! Не! Съм убили се! Да! Браво се! Ох, на какво да се правя са? Още колко време имате? Не ти казвам. 2 секунди. Добре, но... супер. Излизам. Идеално! Аз тука ще си чилвам. Дай някаква подсказка, де. Не ще се чуй, ако си такова повязва. О, мърза се, значи бяга. Коце, ще те бия. Абе, кой има буги? Бяга. Къде? Тука, къде? Отвънка! Не, тапана! Тума! Къде избяга, бе? Не знам! Ела тук! Просто ми се не видиш! Кот се стига си го въртял! Аре, брат! Опа, айде! А защо не застава? Трябва да пробваш няколко пъти. Айде, давай да ги търсим, а не да пробваме. Къде? Ето го! Стой! Кой е? Саксия! Убихте я! Котсто. Чувам го, някъде пред динозаврите. Аз ще чакам 10 секунди. Около динозаврите, търсете го тук. Добре, стой. Свирка, май върху мелницата. Стой, бе! Тихо, бе! Не стрей! Натука! Ето тук горе, май! Ето го, да, горе! Убив, умря! Браво! А кой друг остава? Има 50 секунди. А, нула! Нула човека! А защо не свършва? Никой не. Щупихме играта. Аз се крия! Крия се. Елате след мен, елате и двамата след мен. На какво да се превърна? Не се превръщи в нищо още. Монстър зад теб. Трябва да се човек. Елате. Бързо. Бързам. Така, качете се на това тук отгоре. Оба. Кой бе? Да. Кот се, махни се, кашава, слез! Бързо, даре, бе! Кво бързо, бе, ви ме буквате? Страда! Ти си! А, what? Брат, аз съм, Васил, се идвай след мене. Аз съм на отгоре вече, ми викате, как? Ми. Ей, аз съм тук. Брат, как се засили до там? Е, така, достатъчно. Не мога да се кача! И от тука се направих сана чашка. Не мога да се кача! Не! Чакай, няма ли нещо, по-малко да стана? Помост! Монстра ще те убия! Аз съм ти виновен. Монстра ще
щупи от бой, ще те щупи от бой, разбираш ли? Ще пробвам нещо, гледай, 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 гледай нагоре, в небето. Ари! Той гледа нагоре, защо гледа нагоре, аре погледай. Не надолу да видим, то май не иска да видим какво се твое. Пича, погледи надолу, погледи надолу. Аре, не погледи, погледи. Бе, как лади камера? Нищо не следващи път, че знам къде да те цепа. Монстрите ти му, че другия път няма участва в клипа. Да се проказва, че няма да участваш в клипа, ако не казваш. Къде си? Покажи веднага. Надолу, не! Надолу. Как се говори? Лъже! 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 А ние почнахме ли бе? Не бе! Тука чувам един. А! Ей, тука го чувам! Ей, тука го чувам! Ето го! Гад малка, гад малка, гад малка! Йес! Убих го, сър Макс! Аз за втори път губим тоя пич. Чак ми стана жал вече. И назад, гира назад, срещу 30 на топс. Човек, той се качи отгоре на къща, сигурен съм. Уууу, ей, тука беше някъде. Вязвах се в сията отвънка. Точно пред вратата, бях ябълка в сията. А аз хорих там такова, шо не... Да, първият път не те оцели, аз се чули защо. Тука чувам някой. Уууу, пръснах го! Къде се крие таз гад мръсна? Васе, следва има. Къде си? Тайна. Къде си? Ела, ела, аз съм за тебе. Аз се крия. Идвай, идвай. Коце, не, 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 не. Стой. И аз се крия, хора, къде си? Брат, повярвай, яко е. Следва има. Хора, къде си? Аз се крия. Идвам. Ама там аз вече се превърнах в нещо. Е, ти пак мога да скачеш. Пак не мога. На покрива. Как мога? Човек, аз не мога да скачам, ти разбираш ли? Хора, къде сте? Как да не можеш, аз не мога да скоча. Съжалявам. Аз се кача на дървото. Аз отивам на втория етаж. Чакай! Ето така идеално! Въй! Кой ще се усъмни, че това може да съм аз? Хора, открих едно много добро място. Оу! Аз съм на най-щупеното място просто. Не, не! Моето е по-щупено. То не е щупено, просто е твърде очевидно. Не, дърво, нали знаеш? Абе, Коце, ти май не си се превърнал в нищо, ми се струва. Абсолютно си прав. Той си беше човек и върху дървото отгоре, аз не го виждам. Васе, пращам ти налично, това трябва да беше просто. Аз знам къде е. Много фан обаче. Мене са по дървото. Не. Ами окей, среди си по дървото, давай стреляй. И свирни. Брат, няма да ви хрумен! Аз видяхте Коце как скочи от това покрива. Видяхте. О, някой момиченце влезе в къщата и хвърля, хвърляй, хвърляй. Охо, някой влезе в туалетната, монстър, това ти ли си? Абе, монстъре! Ча народ си ми поговори. Ама с къв скин си, аз не мога да разпозная. Ти ли се качваш на третия етаж? Мъкни! Аз не съм мръднал цяла игра. Опа, 15 секунди! Усещам как ще оцеля без да съм си мръднал и пръста. Майко, някой как изтресе! Писла ми бе. Ето е отдолу. 3, 2, 1. Easy peasy, lemon squeezy! Победа! Монстре, предположи къде бях аз. Зад някоя кутия. Не, бях на открито място. Къде беше? В къщата, но на открито място.
Не знам, че беше на открито място в къщата, ама не знам какво беше. Е, няма да кажа. Маш ще видя на клипа я и без това. Ма няма да има къде да се криеш от мен, ти оти си. Гадняр. Или кажи сега, или просто ми спести усилието от това да ти гледам по клипа. Не, не, си го гледа. Добре, просто ще питам косака просто, като го изгледа той. В къщата. В къщата, много хора в къщата. Ето ябълка, ябълка! И банан, ябълка и банан! Убих единия. Убих и другия. Мачкай. Извън къщата. Около фламингото. Чакай, посе. Той. Куцака е трева топът. Че, ма умен ли си? Не съм аз! Ще изби, бяга, бе! Зад нас! Това да бяло тук! Значи ли, няма ли игра с тея? Брат, аз не ти го хвърлих! Браво, измъкна се! Не, брат! Умря. Ей, тук има някой. Ето го! Умри бе! Йес, готово! Сър Макс! Айде, три убийства, изи пизи! Ей, тука чувам някой май. Що не мога да клякам бе? Кво е станало с контролите? Човек, има някой на стълбите! Сигурен съм, че е на стълбите! Стой! Стой! Ама няма, не става! Ето го! Ябълка! Моя! Затвори вратата, гад! Браво! Мъртъв! Монстър през позорца! Спечелихме! На първо място! Добре, няколко пъти спечелих и като криещ се, и като търсещ. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!